ce dorit, că ești spre... Tu ne apar. Ну газ! Газ! Только я маю нос взяться с газ! Что го щупел? Да. Да, Назаря, дай. Отпусти горе ръката и тук, да и тук има разум. Се качиш ли? От и тук ще завъртиш мотора и от тук ще тръгнеш. Там няма да тръгнеш, чули? Скъса, иди тя. Това много стискане за твой. Сама си купрен. И не се намириш, сякаш само гащи. Значи никъде се попънка, защото и тариката. Долу сега се измори, сега тук ще умри. И сега на скалата. Защото не чува, нарушно вас трябва да ви кажа. Аз там трябва. Но няма пътък. Това. Сега виж къде е просто, си почини малко.